Декларация в подкрепа на жителите на 10 села за спешна рехабилитация на пътя Лясково-Козлодуйци приеха общинските съветници на община Добричка днес. Добрички общински съвет град Добричка, като орган на местната власт, на свое заседание, състояло се днес на 25.02.2016 година, приема декларация, с която категорично заявява своята подкрепа с исканията на жителите на селата Житница, Тямево, Ляско, Пламен, Черна, Кръгулево, Пчелник, Смолница, Лочинци и Козлодуйци за пълна рехабилитация на републикански път 3-7105 Ляско-Козлодуйци с дължина на отсечката 17 км. Общинските съветници заявяват, че ще използват всички законови механизми и ще настояват пред отговорните държавни институции за следното. Първо, включване на републиканския път 3-7105 Лясково-Козлодуйци в програмата на Агенция пътна инфраструктура за 2016 година цялостна рехабилитация. Второ, залагане на средства от републиканския бюджет за настоящата финансова година, с което да се обезпечат пътно-строителните дейности по отсечката, включително поставяне на вертикална сигнализация и горизонтална маркировка. От жизнена полза за местните жители е пряката и бърза връзка при възникнала спешна необходимост с Добрич и Варна. Затова ще инициираме подписка за социалните последици от липсата на проходим път. Този пътен участък е в особено лошо техническо състояние, станал е почти напълно непроходим, но поради липса на друг хората го ползват. Дон Комарев подчерта, че няма алтернативен маршрут, а по разбития на места и почти липсващ път, без асфалт и с пропадания, се возят ученици и пациенти на хемодиализа. Животът на пътниците е застрашен. Населението на описаните по-горе населени места е твърдо решено да отстоява интересите си, като обмисля и действие по гражданство и подчинение. Декларацията е изпратена до Министерството на регионалното развитие и Агенция пътна инфраструктура, до премиера и Народното събрание, до областния управител и добричките депутати.